Здравейте, намираме се в Плевен, където днес е награждаването спортист на годината. И естествено аз избрах да интервюирам мой любим спорт борбата. При нас е Цвета. Разкажете какво е спортни успехи. През тази година постигнах трето място мъже, трето място балканско първенство юноши, второ място юноши и трето място юноши. А какво си пожелава за следващата година? През следващата година си пожелавам много спортни успехи, ако може европейски световен шампион. И ние ти го пожелавам. Включи награждаване спортист на годината и да интервюираме нашата колежка от българското предаване Pass Backstage и Вет, с която наградиха спортист на годината в Плевен. Разкажи ни за твоите успехи през миналата година. Моите най-големи успехи през 2019 година е трето място на европейско и първо място на европейските олимпийски игри, които ми бяха най-голямата цел през тази година и аз успях да я постигна. Как се чувстваш след наградите? Щастлива съм, че хората оценяват моя труд. За мен тези награди са важни, защото виждам, че хората се радват на моите успехи и с мен и ме подкрепят. Какво си пожелаваш за следващата година? Пожелавам си на първо място да съм здрава, да няма контузии. И разбира се, квота и медал от Олимпийските игри. Пожелавам и на вас да сте здрави, много щастливи и весели празници. И не забравяйте да последвате в YouTube, Facebook и Instagram. Hashtag Backstage или Pass Backstage. При нас е Димитър. Димитър, разкажи ми за твоите успехи през миналата година. Ами тази година имах много успехи. Станах втори на световно първенство. Европейски шампион станах при професионалистите, балкански шампион също станах. Изпращам много добра и успешна година. А какво си пожелаваш за следващата? Пожелавам си да стана световен шампион, разбира се. Това е мечтата ми за следващата година, която не мечтата, целта, която ще постигна. И ние ти го пожелаваме. И не забравяйте да ни последвате в Instagram, Facebook, YouTube, Backstage, Сивет, Мико и Станимира.